Значи има, ниши много. Когато въпросът е човека на 18 години да може да мисли с какво да се занимава, за да се изхрани. А това е супер важно и училището трябва да го подготвя за такива неща. А понеже вие поставихте въпроса малката риба и голямата риба, това е въпрос на нещо, което наричаме бизнес климат. То е отношение на управляващите хора към хората, които трябва да живеят все по-добре. А вие знаете първите една-две години от идването на царя. Общо взето, който можеше да се намери, ниша се намираше. Малкия, средния, големи. С управлението на ГЕРБ дойде тая мода, в която започват да крадат бизнеси, големите на големите бизнеси, а малките надолу по веригата, докъдето докопат. Значи, тази работа е фашизоидна. Хората би трябвало да се хранят колкото могат. И това е добре и за тези хора, и за държавата, и за работниците на тези хора. Когато има държава, която рекетира на такива малки фабрички собствениците, когато тя ги тормози и някой управляващ иска да му се носят пари без отчет, без нищо, без смисъл, без основание, когато те пращат полиция и данъчни, за да тормозят такива хора, защото искат да им вземат бизнеса, това влияе не само върху собствениците, влияе върху работниците. Тази чест